втора част на клипът, който е за как да оправим българския народ през този преходен период, който ще влезе в света в ново разпределение на труда, ще се появят нови форми на икономика, нови форми на обществено разпределение на блага, нови социални класи, може би по-силно разделение между богати и бедни ще се засили. Със сигурност хегемонията на западния султан ще се премести териториално. Така че ми е интересно вие какво мислите по въпроса. Този клип може да продължите с коментарите, да кажете мнението си относно тази тема и какво е решение вие предлагате на тази тема. Нашето решение, което ви казах и в първото клипче и в много други клипове, които съм правил в този хоби канал, е да се направи по организация, която всъщност вече ние специално в нашия регион сме направили, която е за помощ за завръщане на село, тъй като когато изместиш семейството си на село или най-малкото му осигуриш втори дом на село, тъй като много голяма част от българите не могат да... за тях би било много трудно да направят този транзишън и да живеят на село, но могат примерно да осигурят вила, втори дом. Защо това е ключово за българите, според мен? Защото когато имаш селска къща с двор или пък селски имоти, земеделска земя, някакво ранчо, някакъв парцел, който е дори нива, в която да имаш лози, да се сеят някакви други овошки и така нататък. Това супер много може да ти помогне за изхранване на семейството ти с качествена храна. Ако си по-богат, можеш да си наемаш хора или роботи, както ще стане скоро най-вероятно, да обработват тези земи и да си осигуряваш ти самия нещо да произвеждаш. В смисъл, другия вариант е да ходиш да подпомагаш местни фермери, които имат остър фокус върху биологично, органично, натурално стопанство. Тъй като в този канал показвам конкретни примери как домашното съвсем не означава полезно. Понякога домашното много често е просто неефективно произведено със същото лошо качество и със същите лоши технологии, ГМО култури и всякакви други боклуци, просто в по-малки мащаби. Неясно защо. Има много хора, които се подлъгват по това. Ние можем да се възползваме от това, че нашата икономика като постсоциалистическа по периферията на западния султан беше демонтирана. Съветската икономика, съветските предприятия са демонтирани. Понеже нашите капиталисти, по-голямата част от тях нямат достъп до пазари, много малко от тях се умяха да направят предприятия, създадат някаква реална икономика. Но това е плюс, в смисъл това е много голям плюс. Защото градините са запазени, селата са запазени, природата на много места е запазена. В голяма част от индустриално развитите страни, от тези, които има високо разделение на труда, хората имат... Там природата вече мача е сферен, там всичко е приключено. Трайни замърсявания в природата има в много големи индустриални зони, големи производства, много, много сериозно е пострадала свободата им, много закони. Султана, тези територии, където ги управлява англосаксонския свят, прекалено много закони, които няма как да бъдат спазвани. Само правила, закони, глоби, глоба на глоба, данък върху данъка.
камери навсякъде, пълно наблюдение на всичко, нали, което те лишава от свобода, в крайна сметка, от свободата, която човек може да има, просто да си опъне един хамак някъде и да си полежи, да си почине, както в случая съботно следобедно разсъждавам по тези теми на хамака. Така че ще ми е изключително интересно да си напишете вашите мнения по въпроса и да кажете бихте ли какво мислите и за това, което ние правим. В случая раздаваме пиленца и помагаме на хора, които искат да се заселят на село, но са откъснали с едно-две поколения прекарани в града. Вече не знаят откъде да започнат, малко им е трудно. Когато, примерно, поне си имал дядо, при който си ходил да помагаш, както съм аз, ми беше по-лесно, тъй като съм го виждал много от нещата и съм ги правил като малък и успях да ги възпроизведа бързо. И при мен се получи, но разбирам трудността, която биха изпитали много хора, които много са откъснали от земята и от производството на храна. Така че мисля, че това, което мога да им помогна е безвъзмездно да им подарявам някакви неща, които съм видял, че е лесно и бързо произвеждам като хоби. И така, би ми се искало да мога да им помогна и с строителство на къщите. Мога да ги ориентирам с локации безвъзмездно, с съвети. Но за сега, за момента нямам все още тая власт и финанси да им строя къщи. Но ако имах, щях сигурно да събера и да им строя къщи, да раздавам къщи, тъй като това е начинът. Смисъл на времето, когато намериш читаво семейство и то желая да се засели в твоето село, цялото село се събира и му строи къщата. Безвъзмездно, като единствено, примерно, получават все пак някаква храна, така да кажем. Примерно, жената готви за майсторите. Но това е било на времето. Сега някакси обществото ни така се е разделило, за съжаление, и трудно бихме могли да съберем 20-30 човека, които да работят, да кажем, месец, 2-3, за да построят къща. Макар че тогава са ги дигали доста бързо къщите, тъй като технологията каква е била: кирпич, греди, камъни. И когато се събере наистина цялото село, може доста бързо да се дигне къща за първо време. Но тази инвестиция, която са давали всички, е именно за да си подберат съселяните. Много се е подбирал, нали, кой идва да живее, и тези неща са проучвали. Сега в момента има някаква отчужденост, но тази отчужденост не е нещо добро, тъй като виждате, ти не знаеш кой живее под тебе, на тебе, и особено в едно такова много паднало общество. В един момент хората са и луди, и почват да много проблеми покрай тяхните лудости. Като се започне от най-елементарното, примерно липса на хигиена и да превръщат имотите си в сметища, докато се стигне примерно до това да валят дори оръжие, да стрелят, нали, както е в западния свят. Но всички тия психически отклонения идват именно от ереси, от секти, от атеистично мислене или пък от някакво сектантско мислене. И в един момент дявола така ги хваща хората, че просто обществото става много болно, няма емпатия, няма грижа за хората помежду им и нямат общи цели, нямат общи идеали, нямат обща религия, тъй като всеки си има своя интерпретация на религията и това е много пагубно. Така че ние сега подреждаме всичко, връщаме го всъщност към корени, към неща, които преди са били именно по този начин, но
Естествено, технологично трябва да сме малко сайбърпънк. Тази стара българска дума, казана на цигански, имам предвид на английски, новопакистански, която какво ще рече? Нали, използваме и новите технологии по начин, по който дава и резултати. В крайна сметка комбинираме технологии. Чао за днес. Скоро.